Това е Делници, предаване на телевизия Евроком и от ваше име, уважаеми зрители, казвам добре дошъл на Теодор Славев. Здравейте. Здравейте. Радвам се да ви видя. Доктор по политология от Българския институт за правни инициативи. След малко ще говорим и за така промените в съдебната система, какво трябва да се направи, но най-напред все пак като политолог, като човек, който наблюдава процесите в страната, ние преживяхме 4 избора досега. Дали тези 4 избора ще променят нещо в страната, като обстановка, като ситуация, като нормализиране на живота и задоволяване на потребностите на победната част от населението? 4 избора само в рамките на една година. Да. И ако може като заключение, нали, така, от процесите, които се случиха, първо и най-отчетливо, хората ясно казаха, че не искат Борисов в управление и ГЕРБ. Такава е конфигурацията, която се получи след изборите и през април, и през юли, и сега през ноември. Другото, което обаче наблюдаваме същевременно, е електорална умора, която индикация, за което получаваме през отрицателните рекорди по отношение на избирателната активност, които се регистрират с дъното, което имаме през ноември от началото на прехода. Българина през тия избори очевидно търсеше инструмент за отстраняването на Борисов. И той го вижда в Радев и в новите лица на Продължаваме промяната. В същото време, трето, като така характерен за мен процес, е, че ние наказахме тези, които не могат да формират кабинет, който всъщност да разгради модела на управление, да даде необходимата степен на справедливост от гледна точка на наказване, изкарване на корупционни схеми и всъщност да започне да взима решения. Според мен това, което в момента в тази обстановка политическа се усеща, е, че хората искат да се взимат решения. Добри, лоши, просто е крайно време да започне нещо да се прави, при условие, че ние сме и в няколко наслагващи се кризи. Нали, в момента. Добре, казахте кризи. Дали ще се разделим някой ден с авторитарните модели на управление? В България ли? Да. Ох, това вече може би за културолозите или за някои, за някои други колеги, но не знам дали българин е така привърженик на управлението на силната ръка. Иска ми се да вярвам, че не. Но от друга страна, 30 години би трябвало да са достатъчни да напреднем по отношение на и демократична политическа култура, и на демократична институционална инфраструктура. Но очевидно все още има доста дефицити, които и ние като общество трябва да преживеем, да изживеем, да надградим, да пораснем, да се научим какви са механизмите в една демокрация за участие. Тук вашите гости преди малко говориха за гражданско участие. Време е да разберем, че ние не сме само обект на взимането на политическите решения, ми трябва активно да участваме. И канали за това има, стига да ги знаем. Както казваше един колега, светла му памет, да, ама не. Да, ама не, да. Ниско е гражданското участие. Вие видяхте колко енергия се изхъби последните една-две години. Изхъби се, от друга страна имахме и протести, които пък са също форма на гражданско участие. Протестите също ясно казаха, че не искат повече този модел на зависима прокуратура от силните на деня. Поискаха оставката на Борисов и на Гешев. Едната като че ли се получи в смисъл такъв като разположение на силите в парламента, за другата тепърва ще видим дали ще... Няколко думи и вашата лична оценка за току-що започналите вече втори ден преговори за съставяне на нов кабинет. Как вървят според вас от така камбанарията на Българския институт за правни инициативи? Лично мнение ще кажа. Значи, първото, преговори винаги имало, когато стане въпрос за коалиционен формат. Тук разликата е, че те са на реалити преговори. В смисъл такъв, излъчват се в реално време. Част от... Това добре ли е за... По принцип, да. Мисля, че да. Когато бяха изборите през април, има такъв народ
и през юли, и през април всъщност бяха основна действаща политическа сила. Имам предвид, като изключим ГЕРБ, които бяха на първото място през април, но те бяха водещата опозиционна, около която се очакваше да има кабинет. Имаше едно ново реактивизация и интерес към Народното събрание и към процеса. Хората гледаха, интересуваха се какви решения ще се вземат. Хубаво да има публичност на преговорите. Всяка заинтересована страна може да гледа, да се ориентира около основните политически позиции на партиите. Сега това, което наблюдаваме, е, че се търси линия на общото съгласие, да се види къде има сходни позиции и съответно къде се различат. Сега, притеснителното за мен при немалка част от тези преговори е, че има... че те не се различават. И всъщност, ако вземем от една страна, ние имаме три десни формации, между другото много колеги, анализатори говорят за някакъв лява вълна, връх на лявото в България. Това абсолютно не е вярно. Ама в същото време Георги Марков казва, че България е в политическа кома. Или политическа кома, не знам дали е България, не мисля, че е политическа кома, но ние имаме три формации от този квартет, които са десни. Значи, това трябва да е ясно. Имаме едни популисти на Има такъв народ. Единствената лява формация там е БСП, която обаче като че ли се размива, разгражда се в този десен разговор, който се води. Сега по отношение на правосъдието, там имаше консенсус, вчера наблюдавах дебатите и то по отношение на няколко неща. Закриване на специализираното правосъдие, промяна на този Висш съдебен съвет и да се ходи към избор на нов главен прокурор. Ама съдебната реформа беше пръчка в колелото на двата парламента. Да. Защото за част от тези реформи се изисква конституционно мнозинство. Да. И в момента, в който тези въпроси се повдигнат, тук вече не мисля, че има такава нагласа в този парламент. Вашият институт какво предлага в тази област? Различни изследвания и анализи сме правили. Сега едно от нещата, които трябва да предприеме първо този парламент, е всъщност да попълни квотите си. Или ако ще прави някакви промени, дали в закон за съдебната власт, дали конституционни, да премине към избор на нови съдебен съвет, може би по друга формула, където представителството на съдии, избирани от съдии, или магистрати, избирани от магистрати, при условие, че Висшия съдебен съвет се запази в две колеги, а не бъде разделен на прокурорска, съответно и следователите, и на съдийска, да започне да прави номинациите. Значи ние имаме изтекал мандат на инспектората към Висшия съдебен съвет от юли месец тази година. Да. Попълване квотата в Конституционния съд, който също не може да така ефективно да започне да работи, защото не е в пълен състав. Членове на вече другите там регулаторни, надзорни, контролни органи. Вчера стана въпрос по време на дебатите, че трябва да се промени начина на избиране и техните функции. Става въпрос за редица институции, които избира Народното събрание, като например управител на Българска народна банка. Изтекал мандат на Димитър Радев. Този парламент трябва да започне с тези много-много важни назначения. Между другото, това трябва да прави и правителството, защото на ключови позиции в органите, административни органи към изпълнителната власт, както и техните териториални подразпределения, са назначени ключови кадри на ГЕРБ и на ДПС. Значи това е една армия от хора, висши държавни служители, да, които всъщност осъществяват политик. И много внимателно трябва да се направи анализ тези хора как са били назначени, има ли критерии за позицията, която заемат, как изпълняват дейността си, защото в някои случаи това са хора, където корупционният риск е изключително висок, и институции, които разпределят огромни публични средства. Иначе да, по отношение на съдебната власт много е сложен въпрос. Има изключително много теми, които трябва да се разгледат. Това е съдебната карта, оптимизацията на съдебната карта, производна, това е натовареността в системата, която самите магистрати се оплакват. Правната реформа, конкурс, разпределение на дела и така нататък. Абсолютно. Електронизация. По същия начин. Вчера, между другото, стана въпрос за някои от тия неща и ми се стори, че
че имаше базово съгласие. Сега въпросът е вече хубава управленска програма, но да не стане така, че когато отиде в парламента даден въпрос, изведнъж ще видим други мнозинства. На качествени хора, според вас ли се довериха избирателите на 14 ноември? Ами, или по-скоро на какви хора се доверихме, да. Всички ние, да. По действията ще ги видим. Сега гледах статистика, че това е най-младия парламент, да. В демократичната, да. Ни история, което може би е положителен знак. Тоест, хора, едно малко по-младо поколение, носители, надявам се на по-прогресивно мислене. Но да видим какво ще стане. Сега интересно. Ако гледаме профила на подкрепилите Продължаваме промяната, те горе-долу получават подкрепа от всички възрастови групи. Факт е за тях, че са гласували хора от по-големите градове, но в никакъв случай това не са презадоволени от живота хора. В същото време, от другата страна, в състава им са представители на предимно на предприемачи, бизнес и така нататък, което може и да има някакво изкривяване по-натам от гледна точка на това, което хората искат да получат като социални защити, системи и прочее, и това, което ще им се предложи. Аз търсих един материал, защото имаше една статистика, каква е средната възраст. Мисля, че беше около 40 години, да. В новия парламент. Да, дори може би и по-ниска. Това може да се окаже най-младия парламент. Да. Едно пък енергията на младите хора да донесат повече добрини. Да, но това ще и тест за това поколение, доколко успява да усети основните проблеми на хората и да напипа правилните решения. Но трябва да кажа, първо, да. Няма да е лесно. Това са 12 години управление на Борисов, разградени системи, неработещи, затънали в зависимости и корупции. Тоест, нещата не могат да се случат от днес за утре. Просто системите са такива. Правосъдие, образование, здравеопазване, това са големи, мащабни, консервативни системи. Резултати, част от тях може да виждаме бързо от гледна точка на кадрови промени, но за по-съществените трябва време. От друга страна сме в кризисни времена, да. Така че трябва да сме готови за турбуленция. Един малко страничен въпрос. Защо според вас социолозите не успяха да усетят настроението на избирателите? Гледах дебатите на колегите в изборната, да. Вечер и на следващия ден. Не помня кой вече каза, че от социолозите, че ние сме виновни, политолозите, защото теоретичните модели, които сме създали ляво, тясно, център, либерално, консервативно, вече не работят. А те така са сега го разбраха, че не работи. И трябва да мислиме нови теоретични рамки, чрез които да гледаме. Сега получиха се някакви обвинения, че едва ли не всички социологически агенции са платени, което абсолютно не е вярно. Част от... Това показва, че ние, българските избиратели, сме непредсказуеми. В някакъв смисъл, да, насложиха се едни фактори, в които наистина е трудно да се предскаже. Част от хората взеха, т.е. да се направи прогноза, не да се предскаже. Това предсказанията са за други формати. Немалка част от хората взеха решение в последния момент, когато нямаше всъщност терени изследвания. Така те гласуваха и малко хора, да. И малко хора гласуваха, което води до изкривяване също на резултатите, да. Но пък за сметка на това резултата на президентските избори е доста така сериозен. И разликата почти нямаше разлика. Да. Почти беше в рамките на процент, което даваха социологическите агенции. Но за парламентарните избори всъщност те отчитаха много по-висока активност. Някои от агенциите последните дни даваха активност към 60%, тя беше 40%. Така е, но... Говоря на първия тур на 14-ти, което бяха изборите. Това наистина е нещо много интересно, но аз си мисля и за нещо друго, че дано този път, когато се заговори за реформи в българския парламент, да няма такива сблъсъци и обиди. Нагледахме се на много интересни неща. Да, надявам се наистина да има едно по-високо ниво на култура, на парламентарна
риторика. Мисля, че сме изморени всички от голия популизъм, от скачането и е време да започнем да взимаме сериозни решения, да мислим малко по-рационално. Въпреки че моето разбиране е, че политиката е институционализация на конфликт. Да. Нали, истински обединени, ДПС също са заединение. Да не би под маската на така дайте да си простим и да се прегърнем и да започнем наново заедно, да под повърхността на това да няма едно ново преразпределение на публичните потоци и позиции в държавата. Мислите ли, че ще продължи разглеждането на закона за закриването на спецсъдилищата, защото той мина на първо четене? Да, всъщност точно така, мина на първо четене на последния парламент. Да, да, това според мен ще е една от законодателните инициативи, които ще получат решение. Въпросът е как ще бъде направено това. Има различни модели, къде ще се прехвърля делата и прочее, но анализът, който професор Стоилов всъщност започна, те поискаха за това как работи спецсъдилищата. Това са едни магистрати, които са ниско натоварени, без особени резултати в борбата с корупцията по високите етажи на властта, където се гледат тия дела. Така че няма смисъл да съществува това. Стана някаква бухалка на властта спецсъдилището, макар че прокуратурата организира в началото на декември дискусия за необходимостта от спецсъдилище. Дали ще се допусне отново кадруване в българските служби? Младежите, които идват сега така, като, хайде да го кажем, не управляващи, а като хора, които ще ръководят страната, дали ще успеят? Като служби, под служби, какво имате предвид? Смисъл изпълнителна власт или службите в системата на сигурността? Не сигурността, а изпълнителната власт. Изпълнителната власт. Агенции и така нататък. Много важен въпрос. Много важен въпрос, защото последните години, не знам дали е било и преди това така, подготвяме едно интересно изследване, за да видим дали като идва ново правителство, не се получава метла и смяна. Но държавата има нужда от професионалисти. Истински професионалисти. Тук става въпрос за цели сектори. Примерно в сферата на здравеопазване. Говорим за регионалните здравни инспекции. Или пък гори, земеделие и така нататък. Mm-hmm. Назначенията там. Това трябва да са наистина... То е малко и трудно да се намерят, нали, изцяло така независими професионалисти и най-доброто. Но те трябва да имат свободата да оперират спрямо закона и спрямо правилата. Аз съм задал този въпрос, защото кадруването е едно от любимите занимания на българския парламент през годините. Да. И ако това не спре, ние няма да тръгнем за там, за където сме тръгнали, с бърза скорост. Така е, защото това квотно партийно разделение в регулаторите води до това, че партиите индуцират политическо влияние отвъд мандата, който им е даден по Конституция и от Народното събрание. Мога ви дам конкретни примери, но няма да ни стигне времето. Тоест, там процедурата трябва да е различна. Примерно, да се даде възможност на някакви професионални организации, защото тя в момента е затворена изцяло в Народното събрание. Може да се включи в част от тия случаи. Министерски съвет да има право да прави номинации, да имат право граждански организации. Винаги и депутатите имат необходимия капацитет, за да направят правилния избор. И това е така. Да има едно задълбочено обсъждане и изслушване. Разбирате, че има случаи, които, нали, това е едно от най-така емблематичните назначения, беше с избора на Певски за ДАНС. То стана за 24 часа, без никой да знае така, да има подготовка, анализ, защо трябва да се променя и така нататък. В момента има процедури, които преминават за по-кратко време, примерно за Комисия за защита на конкуренцията или за Висш съдебен съвет, отколкото в един частен сектор си назначават офис асистент. Там се минават 2-3 изслушвания и ние тук даваме на някакви хора тука да управляват. Тук някъде нещо се решава, предлага се, гласува се и край. И тя е задкулисна, тази част на това, на номинациите. Тя е задкулисна. По-голямата част от тези процедури има точно толкова кандидати, колкото са позициите. То е ясно.
ние трябва да сме много настоятелни и много внимателни, когато гласуваме и подбираме кандидатите за тези 240 кресла в българския парламент, но не го правим. Не. А не ви ли се струва, че трябва да има и институция, която да позволява отстраняването на депутати, които не ходят на работа, които не участват в заседанията на комисиите и така изкарват някои от тях по 4 години? Да, даже и повече. Ми се струва, че има няколко примера, да, които са били повече от един мандат. Институция това може да го реши само Народното събрание. В нашия конституционен модел няма отзоваване, нали, има ясни причини кога един народен представител може да му бъдат прекратени правомощията, нали, там при смърт, да, това при, е, да. Да, и така нататък. Това е интересен въпрос, аз лично подкрепям такова нещо, и да се нещо... види конституционалисти да кажат дали не противоречи на конституцията, но да, когато ти не ходиш на 3-4 години на работа, какво правиш също? Обаче не трябва ли да се носи вече и лична отговорност, не само колективна, когато се приемат дадени закони? Да се знае кой как е гласувал за тези закони. Ако тези закони са във вреда на държавата, по някакъв начин... То, това е трудно. Трудно може да бъде направено и като оценка. Тя отговорността се носи на избори. Сега, когато става въпрос обаче за лобизъм или предполагаемо корупционно влияние върху законодателния процес, това е трудно да се разследва, но не е невъзможно. И тук пак опираме до омагьосания затворен порочен кръг. Нуждата от независимо разследване. По отношение на законодателния процес има един център за парламентарни изследвания в Народното събрание. Това си е структура към Народното събрание. Прочетете последния доклад за 2020 и за 2019 година. Скандални неща. Над 90% от нашето законодателство не се основава на научна експертиза. По-голямата част от законопроектите влизат не от Министерски съвет, каквато е логиката, каквото е правилото в демокрацията, изпълнителната власт да внася, а влизат от депутати. Дори тук това, което може да се направи и да се ограничи. Всеки депутат, един-двама, почва да предлагат промени между първо и второ четене, тотално променят смисъл през един закон друг. Тоест да се направи така, че поне някаква група от народни представители да могат да внасят законодателни инициативи. Там стават точно тези лобистки истории. Именно, през един човек просто внасяш и то минава. А добре, дълго време говорихме за закон за лобизма. Защо не го приемат? В немалка част от на партиите има, се предвижда това нещо. Не е лошо. Въпросът е, че аз не мисля, че... Е, това е ваше лично мнение. Така, че той ще доведе до някакво изсветляване. Но да, дебат трябва да се види. В смисъл, лобизма като концепция той дава легитимно право на по-голяма част от заинтересовани лица да участват в този процес и до някаква степен да го осветли. Само, че ако гледаме практиката на Европейския съюз, там е, например, на Бялата книга. Т.е. ти доброволно, ако решиш да се регистрираш като лобист, го правиш, като обаче можеш да не разкриваш икономическия субект, за който лобираш. Да. Тоест, има един списък с 200 човека и тия, които единствено са посочили, са тия, които са на неправителствени организации за някакви каузи, защита на животни. Тия, които са за големите фармацевтични, големите IT компании, там не се знае кои са лобисти. Е, да, ама виждате, че непрекъснато ни сочат за лош пример от Европа. Еми, за съжаление, ни сочат за лош пример, защото ние сами го виждаме. Виждате как живеят, дори ние вече Централна Европа дръпна толкова напред. Че... И някои държави от бившия соцлагер също. Ами, Чехия мина Италия по брутен вътрешен продукт на глава от населението. Тия държави... Ето, вакцинациите да вземем, вакцинационния процес. На последно място сме. Това е пряко свързано с икономическото развитие. За съжаление, много неща имаме да променяме. Много. Вашият кратък коментар за работата на служебното правителство, то всъщност е едно. Да, на практика е същото с промените, министрите, които влязоха в кампанията в надпреварата. Мисля, че беше успешно. Може би в тия условия на криза е едно от добрите, като разбира се на някои министри
В по-ниска степен успяха да се справят други, като вътрешния във връзка с организацията на изборите, превенцията, купуването на гласове. Мисля, че до сега сме нямали такъв министър толкова да се ангажира и то служебен в този процес. Мислите ли, че ще го запазят? О, не знам, но според мен е много важно, освен преговорите по политики и тяхната прозрачност, да сме наясно как се определят и конкретните лица. За да не се получи като историята с Слави Трифонов преди ЦИК да обяви резултатите, да обяви кабинета и лицата. Нали видяхте хората как реагираха всъщност? Не, имаше протести, общественото мнение реагира, така че също е важно да се мисля, знае. Мисля, че някой му даде лош съвет тогава. Възможно е. Не знам, просто беше изненада това за всички. Еми, трябва да се допитват и до Института за правни инициативи. Край на краищата. Аз искам да ви благодаря, ще ви поканя, за да говорим по конкретни въпроси. Благодаря ви сърдечно, господин Славев. Сега ще продължим с рекламите.